Къде сме? В Искърския пролом. Ето сега обясняваме къде сме. Мацка, на Искърския Саска, пролом. Федя. Къде е Недю? Ходил на разходка. О, Мацо. От разходка. От разходка. Мачка разходка. Това е град. Чакай тук и с уния отзад. Дай вас Милца да Красотите. снимай Милца. Ще снимаме. Милца да не отива на друга разходка. На дълга разходка да не тръгне. Ето. Аз ще отида, там на разходка. Там пред тръг. Мълци срещани къщи. Да, ще отида в тази посока. Цяло. И там. Отиваш ли? Не, съвсем. Злата има такова, съответно. Много има такова. Много е пълноводен. Какво? Изкара сега много голям. Ние сме минали